Ето, готово. Споделих с Никол, че съм влюбен в нея. Е, вярно, не със същите думи, но тя ме разбра съвсем правилно. Вече не издържах да крия такава тайна. Знам, че нищо не се променя. Особено пък след вчера вечерта. Никол и Алекс се целунаха на бала с маски. Разстроих се. Но пък и се радвам за нея. Единствено искам тя да бъде много щастлива. Наистина ми е скъпа. Аз също... Някой ден искам да си намеря момиче, но не бързам за никъде. Ще се появи подходяща дори за мен. Гледайте целият епизод по Disney Channel.